Моята тема всъщност е книжната информация като модел за триизмерни проекции, модерните форми на представени културното наследство в Рим Велико Търново, като един постфактум от изследването, което всъщност започва в един много по-ранен период така на създаване на самата книга. Първо няколко думи за целите в самото изследване. В настоящия доклад, чрез интердисциплинарен подход, се акцентира на специфично направление от историята на книгата, преобразени като носител на триизмерна информация – височина, широчина и дълбочина. В различни аспекти и съобразно тематиката през различните периоди се представят архитектурни обекти, проектирани с три величини, вътрешни разрези и форми на човешкото тяло, вградени реликви или обемни символи или някакъв тип окултни книги. Проследяване на развитието на подобен тип книжни тела, попкови и вътрешни страници е приоритет в настоящата презентация. Натрупване на образци от различни периоди, ярки постижения в дадената тема, функционални технологии. Не на последно място правя опит за проследяване на развитието на триизмерната книга в контекста на съвременните технологии, разбира се, без претенцията за абсолютна изчерпателност. Разбира се, ще споделя в края на своята презентация виртуални проекти, които се разработят в Регионален исторически музей Велико Търново. Първо няколко думи в чисто библейски аспект. Не случайно припомням думите на свети Йоан Богослов: в началото беше Словото, и Словото беше в Бога, и Словото беше Бог. От думата Слово трябва да разбираме пробуждане на разумното в света. В библейски контекст става дума за промисъл, чрез която човек израства, развива се и се превръща в разумно същество. Векове наред се развиват и натрупват знания и умения, които трябва да се предават на следващите поколения чрез запис. В това отношение книгата в различни форми се превръща в важно и необходимо дълготрайно средство за паметност, за съхраняване на словото. Феноменът на писането е зароден още в периода между 7 и 6 век, 6-то хилядолетие по-точно, между 7-то и 6-то хилядолетие преди Христа, в Месопотамия и Египет, като първоначално са се използвали мнемонични символи, опростени до пиктограми и идеограми. Това са вид графични знаци, които изразяват идея за цялостна концепция за власт. Най-старите познати разновидности на писменост са логографски. Създавани са графеми, които означават цялостна дума или морфема. Според професор Николай Шиваров, в тези ранни периоди цивилизованият човек започва просто чрез рисунки да предава преживяното и желаното. С течение на времето тези начини се усъвършенстват, като рисунките прерастват в графеми и символи. Книги с особен вид и функции, надхвърлящи двуизмерните визии и форми. Клинообразното писмо с видовите релефни знаци и детерминативи се явява едно от най-ранните доказателства за триизмерен пазител на информация. Обособяването на шрифтове, адаптация и идеографии и иероглифи в съответствие с звуковите изрази и текстове се счита за прогресия в това направление. Вавилон, Египет, Персия, Крит, Микена. Всяка една от тези цивилизации установява своите символи и език, чрез който се налагат собствени правила и културни феномени. Например, цилиндричните печати с комбинирани иероглифи и клинопис, като надпис от Керкемиш, 9 век преди Христа, със своеобразни форми на триизмерни средства за поднасяне на повелителна информация. Изобщо, в история на книгата, която разбира се установена като научна дисциплина, възникнала във Франция едва през 20 век, но началото ѝ се поставя на базата на прочутата книга на Люсиен Лефевр и Анри Жан Мартен «La Apportion de Livre», произходът на книгата. От различните направления в тази дисциплина съществуват особен тип книжни тела, поднасящи на читателите триизмерна информация. Разбира се, тук не бива да пропускаме Гутенберговата революция. Чрез нея се налага прогресивен отпечатък
на европейската езикова култура. Въвежда се ръчен набор на печат за печат, като за целта се използва механично задвижвана печатна преса. Новото се състои в създаването на технология за масово производство на книги, а това от своя страна дава възможност за прогресивно развитие в триизмерна посока. И тук, ако ми позволите, един от шедьоврите на 14 век, Notre France, Booklet with the Sense of the Patience Christ, една от типичните примери за триизмерни книги още от времето на Византийската империя, която, впрочем, дава изключително много богат материал за модели и за интерпретация в иконографията на християнското изкуство. В случая виждаме книга, която буквално пресъздава страстите Христови по един изключително елегантен начин, с изключително скъпи материали, слонова кост. По-късно, около 1310 и 20 година, всъщност, допълнително фигурите са били оцветени. Региомонантус Йоанес или календариум, който е от 1482 година. Освен тенденциите към масово печатане на книги, забелязват се тенденции към допълнително заработване на елементи на различни типове изчислителни схеми, диаграми, които са в услуга на читателя. По този начин той много по-лесно се ориентира, много по-бързо работи с този тип, така да се каже, схеми, за да разбере съдържанието в книгите. Триизмерният учебник по евклидовите елементи, издание от 1570 година, всъщност това е едно от най-ранните издания след Гутенберговата революция, от сър Хенри Билингсли, който всъщност малко по-късно продължава с второ и трето издание на самата книга. Интересното в нея е, че всъщност самата информация, съдържанието е създадено още в трети век от Евклид Александрийски, но паралелно с откриването на масовият печат се замислят страници, в които по един триизмерен начин да се разгръщат формите на различните типове обекти. Нещо, което предшества съвременната 3D технология. И в този смисъл считам, че това е едно от най-красивите и най-интересните така произведения в този ранен период. Друга интересна книга, която доста отдавна използвам като прототип, тъй като отец Матей Преображенски през доста по-късен период, около 1870 година, създава едно уникално произведение, нарича се Вечният календар. Считам, че прототипите за подобен тип интерпретации се крият именно през 16 век и става дума за книги от подобен тип, като Геоманти кодекс Палатинус 833, книга, която е създадена през 1552 година. Ако забелязвате, тук имаме подвижен метричен елемент, който допълнително е вставен в корицата на книгата и служи за ориентир на читателя, който се занимава в случай с астрономия. Едни от илюстрациите от вътрешните страници на книгата, в които също по един така елегантен начин са направени допълнителни елементи, които са подвижни за илюстрация. Разбира се, поради ограничение на времето, аз не мога да покажа всички интересни примери, за които става дума тук, но със сигурност книгата продължава да се развива в триизмерен вариант и по времето на барока и на стила рококо. Връх в ръчните технологии, постигнати от майстори, които произвеждат часовници, освен че книгите се илюстрират богато и с релефи и печатниците изпълняват уникални поръчки за специални издания с триизмерни проекции. Заедно с тях работят книгоиздатели и бижутери. Започват да се изработват дори механизирани кукли, които пишат върху книги с зададена матрица за текст или илюстрации.
И тук пред всички вас поделям един от известните бижутери, Жаке Дрос, който е трето поколение часовникар и който само с няколко превъртания на механизма, на ключе, което всъщност задвижва този механизъм, механизираната играчка е всъщност механизираната кукла нанася текстове или пък прави рисунки върху съответният лист по абсолютно оригинален начин. Нещо, което до този момент е било, така бих казал, не само мечта, но и почти непостижимо. Всъщност около 22 или 23 години са необходими на реставраторите във Франция, за да реставрират тази кукла, за да проверят нейните функции. Разбира се, още един от типичните примери за триизмерен тип книги, в които съдържанието изчезва за сметка на реалните тайнствени типове лекарства, които се съхраняват в подобен тип книжни тела. Тенденциите са най-различни, но аз бих искал да обърна внимание на нещо друго, което което разбира се в интернет пространството се работи, но някак си като че ли терминологията се позабравя. Става дума за стереоскопичният принцип на поднасяне информацията. Всъщност идеята за това триизмерно възприемане на изображение в книги и картички е още от 19 век. Чарлз Уинстон използва стереоскопичният метод за предаване на изображение, въпреки че при него технологията е доста примитивна, тъй като той все още не използва фотографии, а рисунки за своите изображения. Всъщност терминът 3D днес е масово използван, но еднакви три образи с перфектни величини, обединени в едно цяло, е само теоретичен принцип. Действително, оптическата измама двойки плоски изображения да се сливат в един кадър не е достатъчно добър начин за пълноценно възприятие. Най-забележима разлика е, че при триизмерните екрани, движейки главата и очите си, зрителят не получава повече информация за дълбочината. Напротив, тя се размива, затова често пъти днес в 3D киното кадърът ни се замъглява за части от секундата, докато мърдаме. Холограмни и волюметрични дисплеи нямат подобно ограничение, но все пак те не предоставят реалните обекти в перфектен детайл. Терминът стереоскопичен е много по-точен от общоприетото 3D, макар че в повечето стереоскопични дисплеи не могат да бъдат класифицирани триизмерните изображения. Всички платформи от този тип всъщност са стереоскопични поради един и същи принцип на действие. Нестандартни форми на книги с модерните технологии през 20 и 21 век. Ранен патент за 3D изобразяване на книга и по телевизията принадлежи на румънският физик Теодор Ионеско. Модерната индустриална триизмерна фотография днес се служи с 3D сканери, които откриват и записват триизмерната информация. Днес книгите оживяват в триизмерни платформи и проекции. Страниците се разгръщат, като от съдържанието изплуват редица илюстрации с стереоскопичен принцип на въздействие. VR почила. Някои от популярните книги се превръщат в виртуални галерии, а самият сюжет се трансформира в игра с различни нива на развитие. Разбира се, подбрах интересни примери за това, как старата книга може да се превърне в реална скулптурка, като съвременен тип интерпретация с диаграми, с триизмерни илюстрации. На мен лично са ми любими така наречените книжки на руски разкладушки, при които отново имаме опит за триизмерност, при която, знаете, всички с разгръщането на страниците се отварят илюстрации, които имат обемен вид и обемен така вариант за въздействие. Във всеки случай, в компютърния свят, още през 2015 година има така да се каже, статистика, при която броят на сканираните книги в Google Books е на 25 милиона. Наблюдават се тенденции от двуизмерност към триизмерност за различните типове издания. Едни от най-големите всъщност източници на информация British Library,
тъй като в нея се предлагат изключително много книги, които са автентични, но принципът на тяхното разчитане е всъщност виртуален. Разбира се, не на последно място бих искал да споделя и моят личен опит, тъй като от няколко години насам се занимавам с 3D и всъщност считам, че нашето културно наследство има място в контекста на съвременните технологии и начините на по-модерно представяне. В случая имаме Брашовския Миней, един от най-ранните всъщност илюстративни образци на Търновград. Вариант, при който, както вече някои са запознати с моите публикации, аз всъщност споделих този проект по един по-подробен начин в едни от миналите конференции, в които всъщност представям не само миниатюрата от оригиналният Миней, а и разгръщам в абсолютно виртуално пространство онова, което е виждал авторът на миниатюрата. Един интересен проект, който също така разработвам от няколко години, мултимедийна библиотека в галерията на църквата Свети Архангели в Арбанаси. Това е всъщност галерията, която изцяло днес е покрита с варна мазилка, която е чисто бяла, и това дава възможности за поставянето на мултимедия, в която, чрез която посетителите не могат да бъдат запознати с историята на църквата и с съдържанието на самите стенописи. Един последен проект, който съм разработил в църквата Свети Петър и Павел в Търновград. Истинско щастие е, че работя в Регионален исторически музей Велико Търново, тъй като всъщност използвам моделите на Леон Филипов, който е един от изключителните личности на нашето минало и който всъщност е създавал такива триизмерни модели, само че от гипс. Разбира се, тук в този вариант, в едната част на презентацията, вие виждате сканиран неговият модел. От друга страна е моят личен принос за създаването на виртуална интериорна част на църквата Свети Петър и Павел. При бъдеща реализация на този проект, този, който е посетител в виртуалната галерия, в виртуалното пространство, всъщност ще има възможност, освен отвън, за да се разхожда и да разглежда самата митрополия, да може да се наслади и на интериора в църквата Свети Петър и Павел. Продължавам с тези свои търсения, като докладът е един от сериозните опити да се представят този тип триизмерни информации, съхранени в книгите на нашето време. Благодаря ви за вниманието.